Здравейте, уважаеми зрители! Днес реших да правя прогнози в моя канал и за това ще ви представя тази за седмицата от периода 21-10 месец октомври до 27 октомври. Така че започвам с 21 октомври. Денят 21 октомври е благоприятен за създаване на сърдечна, възприемчива обстановка и отношения. Носи стабилност по определени въпроси. Някои от вас ще изпитат удоволствие от четене на интересни книги или от участие в научни изследвания. Ще сте по-комуникативни и това е ключът към решаване на някои проблеми. При други настроението ще е променливо. Може да имате желание да правите добро и да разчитате на нечия подкрепа в нещо. Възможно е да харчите повече пари, да се стремите към сладък живот и веселие. Здравето ви ще се подобри. Може да решите да пътувате надалеч в чужбина или да се срещнете с чужденци. Хората, родени в последна декада на кардиналните знаци и имащи планети там или важни точки, ще трябва да внимават повече. Поведението ви може да се окаже доста импулсивно, да сте склонни към конфликти и пререкания, да си позволявате прекалено властно поведение, като това, да наложите мнението си на някого или да не търпите властното поведение на друг. В сексуалните отношения може някои хора да имат проблем. На 22 октомври може да изпитате силни и дълбоки емоции. Някои от вас ще се ровят в миналото. Други ще се нуждаят от нечия защита. Времето е добро за бизнес по телефона, пощата или други комуникации. Ще сте по-адаптивни. Ще бъдете постоянни в чувствата си, отговорни и спокойни. Ще проявите организаторски талант, консерватизъм и предпазливост. При някой може да има депресия, студенина, трудности в реализация на желанията, особено ако е замесена жена. Хора, занимаващи се с математика, наука, с прецизна работа, с ръчен труд, мениджъри, писатели, учители ще имат някакъв успех и ще се почувстват добре, а тези, които имат планети или важни точки в рождения си хороскоп в последна декада на кардиналните знаци, проблеми с любим и властен човек или ще трябва да се пазят от травми, происшествия или конфликти. На 23 октомври ще е налице конфликт между инстинкта и желанието, между действието и волята и стремеж към промяна. Някои ще бъдат проверявани на нивото на тяхната духовност, други трябва да се научат правилно да използват потенциала си. Възможно е да искате да доминирате и за да промените околните, което може да доведе само до къвги и враждебност. В най-лошия случай, и то в по-редки случаи, могат да се очакват кражби и насилие. На 24 октомври могат да ви сполетят душевни страдания, тъга, грешки, страхове, депресия, чувство на вина. Опитайте се да излезнете от това състояние, но не прибягвайте към незаконни действия. Не са изключени прояви на клевета, донос, набеждаване. Внимавайте някои тайни да не станат явни. Хронични болести може да се изострят или да се проявят скрити опасни за живота болести. Не се ръководете от емоциите си. Обидата и чувството за мъст няма да помогнат. Предателства са много вероятни. Пътуванията не са желателни. Не ходете на екстрасенси и гадатели, не се занимавайте с опасни експерименти или магически опити. На 25 октомври може да се занимавате с приятни неща, развлечения, семейни празници, посещения на забележителности и културни мероприятия, разходки сред природата или да си почивате в къщи или някъде другаде. Възможно е да получите подарък, да имате романтична среща, която не е желателно да се задълбочавате в нея, тъй като едва ли ще стигне до нещо сериозно.
Не си струва да вземате и отговорни решения. Откажете се от светски събития, за да избегнете всякакви сплетни и интриги. Може да имате финансови проблеми. Денят не е подходящ за смяна на местожителството и за ново запознанство. Може да сте разсеяни, да закъснеете за работа, а лични проблеми ще ви пречат в работата и ще водят до забавени материални загуби. На 26 октомври са възможни неочаквани обрати, свързани с спекулации и промени в работата. Раздяла с близък човек. Внимавайте с хора, които не ви вдъхват доверие. Не търсете подкрепа от влиятелни, защото може да ви разочароват. Денят е подходящ за духовни занимания и наука. Не бъдете импулсивни, не вземайте важни решения днес. 26.10. Избягвайте конфликти или не обръщайте внимание на хора, които внезапно може да ви засегнат. Не вярвайте на слухове, отстоявайте собственото си мнение. На 27 може да се очакват проблеми, свързани с кариера и известност. Трудно ще постигнете целите си. Може да пропуснете шанса си заради неумението да покажете себе си и своята идея в добра светлина. Може да се съмнявате и да се разколебаете. Възможни са недоразумения, неразбиране, отчуждение, а също и загуби, недостиг, кражби. Бъдете внимателни с държавните средства. Ще ви липсва любов и внимание. Има опасност от раздяла. Тайни финансови операции може да са във ваша вреда. Благодаря за вниманието. Очаквам да харесате клипа, да се абонирате, за да ми помогнете да развия канала. Имам нужда от вашата подкрепа. Нека да не забравяме за закона за даването и получаването. Желая ви здраве, щастие, бъдете добри и до следващия път.